кратко е отслужението на свещениците от молитвите и от Словото Божие. Благодарим ти, Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти, че ни опази живи и здрави до това момент. Алилуя! Благодарим ти за храната, за облеклото, за въздуха, за здравето, което ни даваш. Господи, благодарим ти, слава да бъде името ти. Господи, между нас има нови хора и ние те молим да ги докоснеш, да ги помилуваш, да ги простиш греховете, да ги очистиш от всяка неправда и да си изгледат освободени, освободени и изцелени. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, Господи. Бъди сега между нас, както си ни обещал, че в Твоето име, където се съберат двама или трима и ти ще бъдеш там между тях и ние вярваме, че Твоето обещание е истина. Ти си тук със Твоя дух и затова те молим и докосни всеки един от присъстващите. Амин. Господи, ти знаеш кой от какво има нужда и затова те молим, който има нужда от утешение, утеши, който има от изобличение, изобличавай, който има нужда от насърчение, насърчавай, който има нужда от изцеление, изцелявай, и който има нужда от развързване, освобождаване от насилваните на едно тяло. Ти освобождавай, Господи, развързвай пленниците, защото е писано, че ти ще пуснеш пленниците на свобода. Слава да бъде името ти, благодарим ти, молим ти за твоята благодат. За хваление, за молитва, за говорене, за слушане, Господи, най-вече те молим да ни дадеш сила и благодат да изпълняваме Твоите заповеди. Амин. Поне си ни предупредил, ако ме обичате, ще пазите заповедите ми, ние желаем да ги пазиме. Господи, благослови ни, молете за сестрата и братята от Балчик, които са между нас сега. Бъди с тях, ръководи ги. Моля ти и цели ги, дай съвършено здраве на Йосиф. Освободи го от това тяло, което го лъжи и го мами и го освободи го и цели главата му. И цели главата му, Господи, мощен и силен си, и целява всяка болест и всяка немощ. Молиме те за сестра Калинка. И цели костите, ставите им, освободи от дископатията, да се намерят, да се наместят дисковете по гръбначния стол и тя да бъде развързана, освободена и целена в раните на Исус. Господи, молим ти за брат Стефан, моля те, освободи го от това задушаване на гърдите, да изчезне от там, от белия дроб и цели съвършено сърцето му. И освободи го от всяка напаст и от всеки порок. Молиме те и за този наш брат, който е между нас. Смили се за него, помилвай го, Господи, освободи го. И цели го и дай му съвършен мир и съвършено здраве. Господи, помилвай го, смили се за него. Води го, Господи, в Твоите пътища, да познае истината, истината да го направи свободна. Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ и затова те молиме сега, докосни се до него. И цели го, Господи, цели бъбриците му. И цели бъбриците му, Господи. Слава да бъде името ти. Алилуя, слава тебе. Ние сме свидетели на сестра Ганка. Лекарите чакаха Ганка да умре и в последния момент тя вижда една ръка и чува един глас, който й казва: няма да умреш, ставай. И тя оживя и живя доста време. Господи, и моите бъбреци бяха спрели и ето сега съм на крака и съм изцелен. Твоите рани, затова те молим и за този водещ, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото му. Господи, слава тебе! Молим те, бъди с нас и благослови ни. Поклон на святото ти име. Амин! Ние ще се молиме пак по-седно, понеже тези хора са за първ път между нас, ако има някакво затрубение. За Йосиф има, да. Да? За Йосиф. Йосиф. Една тиква така бяла. Ние не имаме представа колко лечебни са тикви. Дали казваме, подиграваме някои, дали са тикви. Да.
да почне да яде тиквия мало. Сериозно печени, най-добре печени. Сега ще излезнат вече сета, да си гапва от тиквите и да не се плаша. Но ако го повярвате от сърце, защото Господ лекува, но Той казва, за да провери дали ще се съгласи и дали ще го послуша. Друго. И след нея, Тонка ли се казваше жената? Калинка. Не, след нея го веднага тази жена, виждам паназея една жълта ябълка, как говорим, да сега на пазяра гирка. А Цонка не сме се молили? Не Тонка, Цонка не. След Йосиф за Калинка. Ми, нали веднага за теб се Калинка? Една ябълка, жълта, такава като тия. Той тиквите ябълки. Аз не обичах ябълки. Обаче, като ми се увеличи за харта и так, как се казва, ендокринологката казва, всеки ден искам да дадеш по две ябълки. И ще се оправиш. Две ябълки и една круша. Ама сега ям само по една ябълка. Още не ги обичам ябълките. А те не са лоши, нали? Ябълка да дадеш. Не ми казва да ям някаква отрова, а ябълка. И за Ганка ли беше сестра Ганка, която е възкръснала, ще живее? Да, която възкръсна. Като лекарите казаха възкръсна. За нас ти възкръсна. Е, една такава врата се отваря и все едно навътре ще слиза надолу. Зад вратата беше така все едно за призъм. Една врата се отваря. Еми, за съжаление, тя беше майка на брат Панчо. Говори, гледа, аз не съм видал един човек тежко болен и да е царен. Викам, сигурен ли? Еми да, но сигурен ли? Да, ми майка ти бе. Майка му спират фабриците да работят. Лекарите чакат да си отиде, чакат над нея. Тя вижда една ръка, бяла ръка, бяла ръка. Подава един червен плод и казва, изяш това и ще бъде здрав. И тя дъвче, нещо какво дъвче. И казва на сестрите, трябва да отида до туалета. И отива, въпреците заработиха, тя си живя дълго време, ходи до Франция, върна се от Франция. И тя беше на възраст. И когато я изписват, лекарите казват, за нас ти възкръсна. Невъзможно е при това тия мъртви и съхнали въвреци, изведнъж да заработа. Бъбреците ти бяха възкресени. За лекарите, като виждат, виждат какво става. Така че, вярвай, как ще казват Людмила. Людмила е. Вярвай, брат, Людмила е, че за Бога всичко за Бога. За нови хора, новите хора, които са моли, един нов самолет тръгва да излита. Приемете, че молитвата е приета. За теб, за вас, сега, когато се молихме, молитвата отлетя. А за братята от Балчик, значи един хидроплан кацнал, има такива самолети, които са като ски такива и кацнал. Такъв хидроплан кацнал. Големия хидроплан може да е църквата и трябва да търси съобщение. Нали? Защото много хора не знаят, просто от незнание казват на църквата, това е Александър Невски или Света Петка или това. Ние така ясно казваме, нали? Но църквата не е сградата, църквата са хората. Църквата е тялото Христово, което всички ние сме част от това тяло. Всички ние, които вярваме в Господ Исус Христос, това е църква. И глава на църквата е Христос, а това тук е сграда, нали? Това е мястото, където се събира. Но общение с вярващи хора, защото отделени едни от други лека по лека изтиваме, направо изтиваме. Верно е, има такива отчелници, нали, у нас и от тебе една през страхотни изпитания, и не на всеки го е дадено да стане монах или да стане учелник. И затова търсеш общение с християни.
и се молете. В Балчик се молете, Господи, свържи ни със Твой чада. Искаме да имаме приятели, приятелки, приятели християни. И Той ще намери начин да ви свържи. Е, така може да сте на спирката и да се заговорите. Или може да сте на опашката и да се заговорите с християни. Но внимавайте, нали, еховисти, тия мормони, като чуете тия думи, не им вярвайте, бягайте. Ти познаваш моята колежка Делина, нали? Заболекарка, да тя почина в Царството и Небесно. Заболекарка. С нея сме били със студенти и година и нещо, не знаех, че сме вярващи, но така ни сближаваше Бог, че просто усещахме силата на Бога и накрая работехме нещо в залата за правене на протези и в един момент Бог направи така, че почнахме да говорим за Бога и бяхме неразделни почти до смъртта. Много дълги години хората се чудеха защо ходим заедно. Обаче Бог ни събираше и ни държеше и правеше чудеса с нас. Господ нарежда и за брат Людмил. Благодаря за брат и за живо специална книга за Банка и за Дълбович. За брат Людмил. Да. Виждам го облечен в униформа на войник. С триъгълна шапка. Еми Господ те призовава да бъдеш Негов войник. Обаче виждам и една воденица, която е спряла в тежка кошица. Ами трябва да се мели. Жито, житото е Божието Слово. Трябва да имаш ли Евангелие, Библия? Добре. Сега те трябва да направим едно отричане, а не лошо всички да направим. За него ще ми се може да се го... Повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам на всички човеци, които са съгрешили против мен. Моля те и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители и прародители до трета и четвърта рода. До десета рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От беззаконията им. И от пороците им. И те моля да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, унищожи проклятието и замени го с благословение, защото ти като увисна Господи на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклевания,
Магиосничество. Магиосничество. Други сатанински практики. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото са дела на дявола. Защото са дела на дявола. А за Тебе е писано. А за Тебе е писано. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моя род. И унищожи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. И от духа на лъже пророка. И от духа на лъже пророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи. Да бъда с Теб, Господи. И със Своите свети. И със Своите свети. И със Твоята църква. И със Твоята църква. И затова Те приемам. И затова Те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Освободител. За мой личен Освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Унищожи всякаква демонична връзка с моя дух. Унищожи всякаква демонична връзка с моя дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцели тялото ми. И изцели тялото ми. От всяка болест и от всяка болест. Благодаря Ти, че ме приемаш. Благодаря Ти, че ме приемаш. Поклон на името Ти, Свята Тройца. Поклон на името Ти, Свята Тройца. Отец, Син и Святия Дух. Амин. Отец, Син и Святия Дух. Амин. Амин. Нека да се помолим за Людмил. Кой бъде? И двата. Господи, ето ние сме свидетели за възкресяване бъбрицата на Стра Ганка. Сега идваме пред Тебе с брат Людмил. Ето той те прие за свой Господ и Спасител и свой универсален лекар. И Ти, Господи, за това си дошъл, за това се остави един Твой ученик да те предаде, за това се остави да те ругаят, да те унижават, да те заковат на кръста, да ти сложат тървен врез на главата, да се подиграват с Теб и Ти търпя всичко заради Людмил. За да може Людмил да наследи вечния живот и той те прие за свой Господ и Спасител и свой универсален лекар. И затова те молим сега да му прости всички грехове, неправди и беззакония, да го очистиш от всяка неправда, да запишеш името Людмил на небесата, да запишеш името в книгата на вечния живот и да изпратиш ангелите си, Господи, да го пазат, да му помагат и да извършат операцията на бъбреца. Слава да бъде на името Ти и цари го и прослави се в живота на Людмил. Господи, благодарим Ти, слава да бъде на името Ти. В Твоите ръце оставаме нашия брат. Моля Те, в Твоите ръце да бъде, пази го, ръководи го и помагай му. Амин. Значи виждате една стара кола от началото на 20 век, с лъскави елементи, се дава акцент в Белата и чудом как се тържи. Даже не гълне. Не бой се. Да.
се хвали за Исус, като се хвали, що прави под името, като това мирен договор некъде, казва и, защото ние казваме, не, ние сме добри хора. Добре, добре. Но по мирния договор, сам, когато си сам, няма е майка ти, няма никой, коленици и почи да се молиш. Като се намериш в мирния договор, прелажи си тук, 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 Господи, хвали, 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 хвали. И това ми прости. И ще усети, че Господ ще те забели, че ти проща. Ти ще го усети, ще те разбере, че ти е простил. И повече не се занимавай с тия грехове, които ти е простил. И ще го усетиш при това. Да. Направи го и ще видиш. Отначало хората си мислят как ще мола, защо да се мола. Ма така е наредил Господ, трябва да дойде и сега. Каквото и да прави майка ти, ти трябва да мълчиш. Защото пази се да не, да не я похулиш, да не я, да не я удариш, да не я похулиш, защото е грях на смърт. Тя го прави това нещо. Ама нищо, той трябва да търпи и да мълчи. Ето Божия заповед, ето Божия. Не може, това е заповед. Не е с обещание. В младост отидахме. Да се молиме за една парализирана жена, беше жена на летец. И по мирния договор, това не, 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 не. Обаче, накрая стигнахме до хула и побой, побой на родители. Ало? Тодор, който е с диабетик. Ай, високо. Добре, добре. Добре, добре. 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 Ай, ти се можеш. Тодор. Петре, за него виждам един такъв кръст висе, като горе. Кръст е така виси на виришка, ама е така голям. Така виси пред мен кръст. Ами трябва да бъдеш убеден, че там на кръста Христов е изработено нашето спасение. Исус Христос плати цената. Да. Библията казва, няма праведен ни един, всички са грешили. Когато един човек каже, че не е съгрешил, той мами себе си и прави Бога лъжете. Всички сме съгрешили. И там ние заслужавахме, аз заслужавах да бъда на този кръст. Ти заслужаваше да си на кръст. Но Исус дойде в небето, съгласи се, разпънаха го, за да не бъдем ние, нали, разпънати на този кръст. Този кръст може да е заболяван, може да е твоето заболяване. Но като повярва, че Исус е умрял за твоите грехове, ти получаваш свободата и правото да бъдеш здрав. Бог те освобождава. Това отричане, което сега направихме, отричаме си от наследствена обремененост, защото ето майка ти кълне и тя си трупа грехове, ама трябва да я обичаш, не може. Каквато и да е, трябва да я обичаш. И аз ви заказвах за, може да седнете, за тая жена, нали парализирана, и стигнахме до хула на родители и побоите, о, да, да, аз съм била, вика баща ми, защо го би? Защото беше пиян. Понеже беше пиян и го би. Ама викам, и бе да пише... Изтрезня ли от твое? А? Изтрезня ли от твое? Малко изтрезнял, ама тя се е парализирала. Тото е страшно. Страшно е баща майка да те прокълне, страшна работа. Явно той е прокладост. Така че, каквито и да са родители, каквито и да са, трябва да ги търпим. Да ги търпим и да мируваме. Да, сега, ще пеем ли? Да може да си ходи. Сега, я, не, те ще чак. Може да си ходи. Вие може да си ходите, ама едно е бай, къде да се намери. Аз ще му дам Библия. Една Библия. Не, Библия да чете. Библията е
Библията, защото ще се задълбае Библията, и аз дам така на един мой колега Библията на Огнян. И той задълба там моя Зайков, и той е Бог, с острото на ножа ти е да бъдат избит канаанци и ризанци. Ама така е, защото като не изпълниха Божията заповед, знаеш ли кои се викам те? Кои? Ами палестинците, сега имат ли си проблеми свои? Ами имат си още, и вчера са имали проблеми. Ако Господ, ако те бяха послушали Бога, не имаше да имат разправи, защото това е такъв дух. Това не е само човека плата, а в тях има такъв дух на хана. И те са против. И така ще бъде. И защо? Ама от друга страна, нали, пък Моисей казва не убива. И така, и за нов човек той не може да го разбере. Не може да го разбере. Пак е не убива. Ама има смъртни грехове. Как така смъртни грехове, па от друга страна не убива? Ми няма право да убиваш. Като извърши смъртни грехове, Господ те прегледа. Не ти. Не ти да раздаваш правосъди. Както човеци, тия диктаторите, те раздават правосъди. Това да се обеси, оле да се разстрелят, но не имат право. Те ще отговарят. И затова е страшно да бъде днес управник. Сега това е турския искан възстановяване на смъртното наказание. И има, нека да има в непълна, в къде беше в някаква книга, където пише, не може съдя да осъди човек на смърт и да бъде невинен. Не може. Щом подпише смъртна присъда, вече си виновен. Защото Бог е казал, не убивай. Не може. И така за него ще бъде трудно. Нали? Много е важно. Ето този Николай на Цецка. Не може да се освободи от алкохола. И тя не му дава ключовете на колата. Вика, ще се напие и ще направи катастрофа. Викам, дай му ключовете на колата. Защо? Защото той ще има оправдание пред приятели си. Не мога да пие, защото карам. Той е срам да каже на приятелите си, че не може да пие. Те, абе, къв мъж си, бе, какъв си ти, то не може да пиеш. И Ана здраве. Ана здраве. И откакто взема ключовите, се си казва, спре да пие. Разбирате ли, намирате? А защото дявола го атакува. Нали, да се молим и за такива хора. Кажете една песен. Можете да кажете? Моля. Дойде слово към мен и Господ каза, когато един грешник се кае цялото невелико. Не, хубава. Да. Ама аз усетих голяма радост да. За него. Да, да, слава на Бога. Да се моли голям. Небето ли хубава? Да. Това е слава на Бога, че ето нали идват един по един, Господ им праща. Ние само да си изправяме живота. 14 глава от Евангелието от Марка. След 2 дни имаше Пасха и празник, безгласници и първосвещениците и книжниците гледаха как да го ловят и с измама и убият. Доказвах, само не на празника, за да не бъде смето народа. И когато той беше в Витания, в къщата на Симона прокажени и седеше на трапезата, дойде една жена, която носеше алабастрен съд с миро от чист драгоценен нар. И като чупи алабастрения съд, възливаше върху главата. И някои негодуваха и казваха помежду си, защо става това прахосване на мирото? Да то може се да се продаде за повече от 300 динария и парите да се раздадат на сиромасите и роптаяха против нея. Но Исус рече, оставете я. Що я смущавате? Тя извърши добро дело за мене.
Защото сиромасите всякога имате при себе си и кога поискате, можете да им торите добро, а мене не всякога имате. Да извърши мое, да извърши което можа. Превари да помаже тялото ми за погребение. Истина ви казвам, дето и да бъде проповядано това Евангелие по цял свят, ще се разказва за нея спомен за това, що тя извърши. Тогава Юда Искариот, един от 12-те, отиде при първосвещениците, за да им го предаде. И те като чуха, зарадваха се и обещаха да му дадат сребърници и търсеха как да го предаде в годно време. Амин. Има един Симон Прокажения, а има един Симон Фарисей. Има два случая в Библията и тук се правят грешки и вижте какво пише тук. Дойде една жена, нема име, докато някои тълкователи казват, това е Мария Магдалена. Ама не е Мария Магдалена. При Симон Фарисейна дойде една жена и там помазането е друго. Тя изсипа мирото на краката му и с очите си го изми и с козата си му изтри краката. Но и тя не е Мария Магдалена. И тя не е Мария. Тя е някаква жена, която е била грешница. И затова аз ги гледам пастирите. Мария Магдалена беше една блудница. Никъде не пише Мария Магдалена блудница. Това е лъжа. Мария Магдалена е изцерена от демони, освободена, но никъде не пише блудница. И пастирите си говорят, неща не проверяйте. И има спорове, че това, тази жена, която сега го е помазала тук, това е сестрата на Лазар. Сестрата на Лазар, Мария го е помазала. И бръщолеват и говорят, тя е блудница. Пише ли тук, че е блудница? И така, внимавайте, защото по този начин ставаме лъжи учители, без да знаем какво говориме, даже съм ги чувал, казвам. Исус се яви на една блудница, накрая като възкръснаме. Никъде не пише, проверете Библията, където пише за Мария Магдалена. Ако тя беше тук, Мария Магдалена щеше да пише. Защото на всички други места, където не я има, пише. Тя е с майка му, тя е с апостолите, тя е с всички. Дойде една жена. А не знам кой материал ни казва, дойде една жена от града. Една града, жена от града. И какво става тук? Проспериращите апостоли и Юда Искариотски казват, как може да такова да се разпилява това миро? Може да се продаде за 300 динария и да се раздаде на сиромасите. Как може? Но Исус им рече, оставете я, защо я смущава? Тя извърши добро дело за мен, защото сиромасите винаги ще имате при себе си. И затова тия учения, комунистическо, социалистическо, демократическо, което и ще да е, че няма да имат сиромасите, не са верни. Това е верно. Е, това е верно, което Исус казва. Винаги на земята ще има сиромасите. Той го допуска. Той иска да има сиромат, за да може нас да ни провери пък дали ще помогнем на сиромат. И винаги ще имате сиромати, когато имате възможност, ще им помогнете. Но не винаги имате мен. Нали? Той говори за юдеите. Можем ли винаги да имаме Исус? Можем. Винаги, когато се обърнем към Него, Той е готов. Той е навсекъде, Той изпълва със своя дух цялата вселена. И винаги можем във всеко време на денонощието, когато сме в утеснение, когато сме в радост, когато сме в изпитание, да призоваваме името му и той е между нас със своето. Но за тях каза, че няма юдеите, които роптаеха,
и правеха сметка колко се струва мирото, нямаше да го имат винаги. Тя извърши, което можа, пребари да помаже тялото ми за погребение, това е пророчество. След няколко дни Исус ще бъде разпънат и ще бъде погребан. И той знае това и това пророчество го казва няколко дни преди да стане, да стане това дело. И ето ние четем за тази жена, не знаем коя е, каква е, но за нея спомен се казва, че тя е помазала Исус с мирото. И тогава какво се случи? Юда Искариотски, един от 12-те, отиде при първосвещениците и им каза, че иска да го предаде. Те като чуха това, зарадваха се и обещаха да му дадат сребърници. И търсеше как да го предаде в сгодно време. И винаги е имало такива, които са търсили начин заради пари, заради средства. На времето имаше един Георги Новачкиров, той ме покани от тех на гости, хубав младеж, живее там до раковата болница. На гости ме и накрая казва, брат Петре, аз редовно пиша долу си против те. Вика, моята слабост са жените, а те искат да ги нахраниш, да ги заведеш на ресторант, на сладкарница, а откъде толкова пари? И за всеки донос, който пиша против те, получавам 20, 30, 40 лева. До това време 40 лева беше много. Аз съм започнал работа с 46-48 лева. А за един донос против мен е 40 лева. И сега ги гледам Народното събрание, те вече ги няма в Народното събрание, но им показаха досиетата и им показаха разписките, където се разписали, са получили 30-40, защото са били предатели. И сега хора да ми какво да правим, бехме принудени и трябва да ядем какво да правим. Обаче по-натам ние ще видим следващата глава, какво ще каже Господ за мен. По-добре беше този човек да не се е раждал. Толкова голямо ще бъде наказанието да предаде Божия си. Обаче имайте предвид, че когато някой предава, някой християнин, той предава Исус. Той предава тялото на Исус. Нали? Той иска да удреже от ръката ми един пръст или една ръка и да ми извади окото. Това значи да предадеш християнин. Затова тие, които са го вършили, ги призоваваме да се опомнат, да се свестят и да се покаят. Тялото на Исус трябваше да бъде помазано за погребението. Имаше ли нужда това помазание? Имаше ли нужда той? Нямаше никаква нужда. Той знаеше какво щеше да стане след 3 дни. Защото такъв е обичая при евреите. Те ги помазват с масло, слагат ги вени пещери там, после пак отиват на другия ден, пак ги помазват няколко дни. Такъв е бил обичаят. И вие знаете, когато Мария Магдалена отиде на другия ден, какво се случи? Нямаше нужда от друго помазание. И така, нека да внимаваме да не бъдем като тия проспериращи християни, които държат най-много и най-важно за парите, а да търсиме това, което Господ иска от нас. И да не пречиме на ония, които искат да служат на Господ. Един с два помазания, един с друго, един с свидетелства. Ето тя доведе сега това момче, тук знаете какъв радост. Каква радост е на небесата. Ето ви работа. На повечето от сестрите искат тук да дойдат и да почне да получават. Но това е отговорна работа. Едно изкривяване на Божието Слово, моята вкара под проклятие.
който ми проповядва друго учение, да бъде анатема. Анатема означава отлъчен от църквата и обречен на унищожаване. Това значи анатема. И човекът попадна под проклятие, когато говори, чете Библията и прибавя от него и това не е така, онова е иначе и се препира и се кара, а летът, нали, тук да отидат и да проповядат. Защо аз проповядам? Защото ми заповяда Господ. Излез и говори на този народ. Затова и аз ви говоря истината пред Бога. Аз не исках и му казах. Не, не искам Господ. Никифор, Георги, еди кой си? Не, ти. Защо аз? Защото ти добре ми познаваш. Той каза, че аз го познавам. Аз мисля, че не го познавам, а той каза, че го познавам. И затова ти ще излезе, ти ще говориш. И така. Но сега, на това, което ви говорят, някои братя казват, всички до един сме призвани да проповядат. Всички. Защо? Защото има един стих там на... ще го стигнем и до него след една глава. Идете по целия свят и проповядвайте на всички твари, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Идете и проповядвайте. Така е, всички сме призвани да проповядваме. Но, Исус казва, всички са призвани, но малцина са избрали да бъдат. Разтичали са се много пророци, но ето ние виждаме, аз знам, че реагират срещу Панчо и срещу брат Христо, но тук се дават някакви простички неща, но тия простички неща показват истината. Вие знаете, в събота тази жена от Добрич, какво стана? Даде му се някакви талпи, нещо и аз се разбрах за какво става. Тя взима някакви талпи, тя е краднала нещо. И викам, краднала, обърна се към цялата църква и вика, краднала съм, краднала съм. Е, това е действие на Святия Дух. Той няма да говори бомбастични работи, ти, еди, какво си, как не те е срам на кралеща. Краднала съм. И като се помолихме, тя се зарадва, жената обажда се от добре, жива и здрава е, много е добре. И се разкрива греха. По друг начин, тя това, което ви разказвам за тази жената на авиатора, вчера бяха при мен едни хора от Стара Загора. И я питам жената утре и предстои операция. Това по мирния договор и тя и не е по мирния договор, нали, изповядах се по мирния договор и аз започнах да й разказвам този случай с тази жена, която е била баща си. И тя изведнъж ти казва, аз не съм го била, но не съм опростила. Аз не съм опростила, защото той пиеше и тормозеше майка ми, тормозеше ми. Защото беше такъв, пиеш, жив ли е? Не, почини. Няма да получи и сърене, ако не опростиш. Разберете го. Това е баща, това е майка. Ама той е починал. Няма значение. Няма значение, запомнете го това. Трябва да простим и на живите, и на умрелите, с които са си преминали. Трябва да им простим. Моля? Пак са живи. Нямаш ли? Те са живи при Бога, да. Това е преминаване. Това е преминаване. Даже тук аз съм съгласен. Пастир Чо казва, простете на живите, простете и на умрелите. И ако не сме простили, трябва да им простим. И знаете ли как аз още и как да го простя? Молитвата е изправител. Които разбират от изправители, знаят какво прави изправител. Изправя тока. Това е ток, който е, става прав ток. Изправя. Така молитвата е изправител. Тя не изправя пред Бог. Колеричи ще се моли с Боя, дядо, баба или човек, който не си му простил и казва, Господи, от сърце му
прощавам. И те моля и ти да му простиш. И ще видиш как отношението ти към този човек се промени. Господ промени отношението ти. Ама не да не годуваме. Дали, защото ние живеем в един век момента на роптание. Да помнете го това. На роптание. Целият свят роптае. Децата роптаят от бащите си, роптаят от майките си, роптаят от учителите. Учителите роптаят от децата. Всичко роптае. А точно този град Господ най-много му помразваше в Израел. Що почва да роптае, той кара ги пустинята да ги изтребва. Разбирате ли какво става? Не може баща и майка, не може да се рита. Какъв ще да е? Пияница, какъв ще да е? Какъв ще да е? Аз си помня в нашия квартал. Лазар. Лазо имаше един. Все беше пиян. Все беше пиян. Да не се смеете, но идва при Чичо Мигвелю. И му казва, ти християни ли си? Християни си. И той отради шамар на Чичо. И понеже казва си християни, трябва да се обадиш и другите. И той му отрошне диша. Обаче Чичо преди вики. Ама не пише за трети път, нали? Като го запердаш и напихна. За трети път не пише. И чакал това. И все беше пиял. Но аз съм забелел, че неговия син се отнася се с големо уважение към пияни си баща. С големо уважение към пияни си баща. И ние нема значение. Така че и той към майка си, тя не отмил. Такива са. Тя не разбира какво говори. Тя към не без да знае. Даниела ни беше тази, дето направила баница. Нали, тя дойде, го разказа, направила баница на баба си. И тя я занесла да види баба си, да види жива и здрава ли. Тя хъпнала от баница. Даниела, каква хубава баница майка си направила. Господа те уби. Ама за това ли веке направи? Проклета да си кажа. Проклета да си кажа. Проклета да си кажа. Абе, бабо, за това ли си да прави баница? Еми, ние не знаем какво говорим. Обаче, в тия дух има сила. В тия дух има сила. Ето, Бончови срещу нас живееха там. Баба Мария Бончова. И тя по цял ден кълнеш. Имаш 4 деца. Абе, баба Мария, сте ги си хвала децата си, бе. Абе, ти чуваш ли какво говориш, бе? Вика, аз съм Штура и друго не знам. Тя била Штура. Ама викам, нема да си Штура, ми благославяй ги да станат добри деца, бе. И много скоро един по един всички четирите деца се заминаха. Мой братовчет, Иван Веле. Жена му кълне, да пукнеш, да пукнеш. Абе, Генко, ще пухне и после ще идваш и ще мрънкаш и ще ревеш за нам. Не, няма да ревеш, да пухне. И той отива с кравите да пасе, те се резат там. И там, легнал на поляната и пак идва ви. И сега като ме срещне, когато си беше жив, качаме се на прегнен магнето, пасиреме на лията, парихме да ни вижда. А сега, тегло. Тегло, пепи и тегло. Ама викам, помниш ли какво го кълнеш? Та нема, от това е обрат. Не, от това е, бе, не дейте да кълнете. Не дейте да кълнете. И така, ще се молиме за Людмила Господ да го опази, но да помни той, да я уважава, да я почита и да ни дава пол. Понеже, ако тя кълне без причина, Господ казва, Библията пише, на празна клетва Бог не изпълня. На празна клетва Бог не изпълня. И ние се радваме за това обче, радваме се за тия гости, както и Крушка казва, на небето радост е празник, като сега някой човек радост е прави. Но вчера като дойдоха тия хора от Стара Загора, изведнъж аз виждам познат човек. Викам, ние се познаваме, мъжа и. И да, вика, аз съм ходил дълго време на Бачо Киров. О, и аз съм ходил. Значи и там, оттам сме се запознали, той е бил тук студент, каминали са там и сега имат син толкова висок. Давид и тая женица ще молим, казва се,
Красимира, Господ, Пърсич, Милината и Цари. Добре, ще се молим сега. Те имат... Ще пътувате ли, говориши? Да. Пътувате. До Балчик. Знаете къде е Балчик, нали? Да. Поне 7 часа път имат. Дома те трябва да спират, но само да пътуват. Това е колко дълъг път. А що не пътуват? И до това ще молим за вас. Излезте напред. Ела се тук, се молим един по един. Аз написах имената ви и ще кажете за тези класи. Йосиф Стефан и Калин. Добре, седете, ще се молим по отдел. Вие направихте отличие, заедно с всички там. Все едно, че се молите за вашия брат, или за вашия син, или за вашия мъж. Молете се за Стефан, Господ, да даде пълна победа. Амин. Господи, ние идваме пред Тебе, Творец и Господар на Вселената. Заедно с Твоя, седете ми, заедно с Твоя раб Стефан, ние Те молим да погледнеш от небето и да чуеш нашите немощни молитви и да изпълниш желанието на Стефан да бъде съвършен и здрав, да бъде развързан от всеки болестен, зонен и чист дух. Молиме Те, Господи, Исусе Христе, да изпълниш думите си, които Ти си изговорил, като си казал, а повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Аз съм от повярвалите и по Твоя заповед полагам ръце за изцеление на болни. И затова Те моля това Слово Божие да дойде върху Стефан. И той да бъде изцерен, да бъде здрав. Алилуя! Слава го бъде! Благодаря Ти, Господи, че го докосваш, разважи го, освободи го от всеки болестен, зълен и чист дух. Дух на астма, блуднически дух, первезен дух, на сладострастие. Сега в името на Исус Ти заповядам да напуснеш, да спреш да го душиш. Души ли чисти, напусти тялото му. Слез! Иди там, където Бог те оправил място и не се връщай. Господи, моля те сега да го поръсни с Твоята кръв. Да го очистиш, да го измиеш от всяка наследствена обременено, от всяко родово проклятие, от всяка клетва, заклинание, магиосничество и заклеване. Да бъде съвършено чист, съвършено очистил и съвършено здрав. Господи, дай му съвършено здраве. Слава да бъде на името Ти. Ние Те молим да подариш спасително покаяние на съпругата му. Спасително покаяние, да й говориш на сън в нощно видение. Молим Те, Господи, да благословиш децата. Господи, благослови ги. Моля Те Ти да им говориш. Ето Той иска да ги води на църква, тя не иска да ги води на църква. Тя иска да станат атеисти, Той иска да станат християнчета. И ние Те молим на тия деца, Ти да ги поведеш, Господи. Ти да ги поведеш и чрез тях майка им да се опомни, да се свести и да се покаи. Молим Те да опазиш тия деца. Господи, молим Те, благослови сестра му. Благослови, Мария ли? Мария, молим Те да я изцелиш и да я освободиш от това заболяване, Хашимото. Не знаем, аз не знам какво представлява, но Ти знаеш, Господи. И затова Те моля да изцелиш щитовидната жлеза, да изцелиш хормони там, каквото има да заработи нормално обмяната на веществата в тялото на Мария. Благослови съпруга и води го към покаяние, защото макар и не вярваш, той не й пречи да ходи в църква, не й пречи да вярва в Бога. Затова Ти си казал, че който не е против вас, ще бъде от към вас. И затова нейният съпруг да бъде Твое чадо. Допусни го, промени го, Господи, и благослови и техните деца и помилвай. Молиме Те, свекървай, да я притиснеш до стената и да я освободиш от този окултизъм.
механизъм, чрез който влияе на дечицата и на внучетата си. Изобличи я на сън в нощно видение. Разкри какво представлява окултизъмът. Да види, да се опомни, да се свести, че тия извънземни не са никакви земни извънземни, но са чисти дяволи, които се представят на извънземни. Моля те да я освободиш от тая лъжа за контактьорство с извънземни. Развърши я, Господи, да не товари децата и внуците си. Слава да бъде името ти. Моля те да го пазиш, той след една седмица заминава за чужбина. Бъди с него, бъди му предна, задна и странична стража. Господи, сили му давай. Молиме те. Ето той ще работи нощно време. Бъди с него и през нощта пази го и помагай му да не заспи на работното място. Да му дай здрав сън през деня. Господи, давай му здрав и спокоен и мирен сън. Бъди с него. Моля те, бронирай го срещу съблазните изкушенията в чужбина. Милост за Степан, милост Господи за този човек. Благодарим ти. Амин. Така, може малко почивки да кажеш някой има видение. За Степан. Да. Да последва дякон Степан. Да бъде верен. Да. За съжаление, след това виждам черек. Черек. Само черек. Той е тук, черек, който. И говориш го деве, нали? Трябва да се говори този. Вижте преди, че има наследствено проверено. Той въпрос се заобикаля по църквите, защото е бил удобен. Това е удобен. Астмата е резултат на блудничество. Аз съм ви казал един. Той си има семейство, не е блудство, не е преработенство, обаче и не му души. Едно детенце на 7 години ме извикаха в едно село там, Пловдинско, да се молим за него и като се молим за него, го нямаше детето. И им казвам, детето вода от сексуален демон. Какво? На 7 години. Да, на 7 години това дете е, че има сексуален. Майката и бащата сме. Ние сме 4 поколения евангелисти и какви глупости говорим. И детето пристига, води го бабата и вика, момиче, ти искаш ли да се молим за тебе? Не. Ако искаш, да стане в гаджета, вика се. А викам, кой говори от устата на хора? Ама, какво говориш, бе, глупо си говориш? Излизам, качвам се в колата, чук-чук на прозореца, един дядо. Вика, брат, аз съм този човек. Кой си ти, бе, брат? Аз съм дядо на това момиче. Аз съм евангелски християнин човек, страхотен, развратник и котвен. Детето, ето от детето върху мен. Може да имаш прав дядо, който да е бил един прав баба и сега затова те души. Затова ние го говорим, това е дух. Щом види череп или видение, това е дух. Това не е човек. Нали, той няма очи и така нататък. Сега друго нещо. Има един войник с шлем и с ризници. Така, вземи шлема на спасението. Ти си спасен човек, ти си се покаял. Господ е платил цената за твоите грехове. Заминаваш за чужбина с тая мисъл, че си Божий син, Божий чадо, дете на Бога. Нема да се плаши от нищо, нема да се притесняваш. В момент на проблеми и нужди по всяко време и в работа и навсекъде призовавай тайно в сърцето си името лично. Исусе, Господи, помогни. И ще видиш как Господ ще си те ръководи. Той ще те води и ще те ръководи и в ролята на правдата. Трябва да говориш правдата. Може да загубиш, дали, може от... да, така да те прекара дявола, че ако кажеш истината, да загубиш 1000 лева. Трябва да кажеш правдата. И да загубиш 1000. Бог ще ти даде 10 хиляди. Бог ще ти даде после 10 хиляди, ако кажеш истината. Разбираш ли? Правдата, понеже праведния Бог иска да бъдем прави, не да ги трубаме и да лъжим. По-натам. И като заминава в чужбина, един бял самолет пътнически. Със самолет ли ще пътваш? Не, с колата. Да? С колата.
колата. С колата, с него. Молитвата. Може би молитвата за чужбина е вече там. Господ, ангелите ти чакат чужбина. А когато казваше, че се гони този дух, виждам един реактивен самолетен двигател, започва да се движи. Противи му се. В името ни Исус. Веднага викаш, ако усетиш нещо такова задушаване или такова, веднага. Господи! Той ще бега. Ама ние не се сещаме. Не се молим, а първо търсиме хапчета, търсиме билки и накрая Господи. За неговата съпруга, значи вижда се една светла кола, жигули, руска кола. Това ще забранява сигурно. Еми, може би това е. Разправи, имате сигурно за това, че не дава на децата да говорят за Бога, за живот на църква. Абе, каква е тази майка? Не разбира. Не разбира. Сега вчера имаше някакво предаване, във всеко училище ще има по един психолог, който ще научи хората да не се пият и ги научи да не се казва. Абе, глупости! Пълни глупости! Ако са вярващи психолозите, добре. Да, ако са вярващи... Правилно, ако са вярващи, добре, но ако не са вярващи, какво ще ги вярващи? За сестра му Мария виждам една напечатана страница, може би част от Библията. Ами това е, да чете Библията. Да чете Библията, да се интересува. Добре. За съпруга на Мария. Който... Също не, автомобил, обаче тъмен автомобил. Има нещо тъмнина в него. Вие си знаете, има някаква тъмнина, той не е против. Но ние вярваме, че щом един човек не е против, Исус казва, който не е против вас, той е за вас. Рано или късно, той се опърва. И за кървата няма нищо. Добре, брат, за него в началото една месомелачка на тия ръчните. Да. Пусна малко така кайма, изчисти се, пак малко и накрая се обърна нотки. Сега ще ти се подават съблазни. Ще дойдат съблазни, или там от колеги, или от някъде. Нема да ги приемаш един път, втори път и трети път ще изчезнат, ако ти си твърд и ги отсичаш. Нали? Да. И за свекър... Може да са най-различни. Ние говорим и за такива сега, аз не знам за тебе, но като за Николай, за други. Абе, пини една чаша, аре сега, за мое здраве, имен ден ви е, дай пини една чаша. Не. Знаеш за какво говорим? В пост. Абе, вземи едно кафте тук, бе, какъв пост, бе. Нали? Не. Бъди твърд. И като бъдеш твърд, два пъти само, като бъдеш твърд, на третия път дявол изобщо ще се побегне. Те пива си и душа. И за свекървата, като каза, притисни към стената, виждаме една така бяла стена, един черен кръст. Свекървата я чака страдание, това е истина. За съжаление, обаче, те си и тя си знае. Контактува с извънземни си, Господ, седи, където повече. Седи, седи. Йосиф е, седи. Но хубаво име носиш. Йосиф. Да я го питам, кой е Йосиф? Ами, Йосиф, какъв беше? Йосиф, Йосиф, Арихматей. Още един Йосиф има, дето беше в Египет. Един Йосиф, брата на Силана. Добре. Но се молиме за Йосиф. Исус няма такъв баща. Господи, има голям проблем този наш брат Йосиф. Всеки ден. От нозите му тече много вода, лекарите читат, че е хидроцефалия. И ние те молиме, Господи, ти да подействаш, ето аз съм свидетел за това детенце. Самуил, което също имаше хидроцефалия, бяха установили лекарите. И започва да тече вода, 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 и той сега е Евгений, т.е. младеж мъж. За това те молиме сега за Йосиф, Господи. Ако има наследствена обремененост, ако има кръвнина в родовете му и убит човек, невинен,
и върху него е паднало проклятие. Ние те молим ти да покриеш това проклятие с твоята кръв. Амин. Ето пяхме тази песен кръвта на Исус. Тя очиства от всичко и затова те молим и Остив да бъде очистено всякакво родово проклятие и той да бъде развързан, освободен и изцелен. Господи, моля се да отвориш черепа му ти и да издухаш тая вода от главата му и той да бъде съвсем свободен. Нормализирай ума му да мисли, да говори, да действа спокойно, уверено. Сега те молиме, благослови го, помилвай го, Господи, със здраве и целение в Исусовите рани. Молим и ти, Души Святи, ти си живот, творящ дух и затова те молим да дадеш живот на Йосиф, живот в мозъка му, живот в главата, живот в тялото му. Алилуя! Слава да бъде! Благодарим ти за Йосиф, благодарим ти, че го изцеляваш. Направи го нов човек, направи го съвършен човек. Слава да бъде името ти и благодарим ти. Амин. Така. За него виждам средно голям планински поток с най-много голяма сила тече. И второто... Ами дай Боже това да е водата да изтече, да. И след това една чаша с плодов сок с сламка и едно лимоново резенче сложим в чашата. Не знам, Боже, може би трябва да пие витамини. Може би витамини, повече. Добре. В началото на главите родово проклятие е торпедото така, предницата на някаква стара кола преди 9 септември, така от леките коли, черно такова. Изчезна се. Ние се молим да бъде чупено, значи има някакво родово проклятие. Абе има във всеки човек от нас има. Отиви са по войни с нашите дети, бабите зармаи, баяли, гледали, кичали са по врачки. Има, отричаме се и това, и Господи се продаваш. Амин. И след това се мерна едно лоле, така на фона на някакъв букет. Но, така си на едно. Лоле, цвет. Лоле. Победа. Ще бъдеш усмихнат като лоле. Иди. Дископатията, нали? Депресия. Господи, слава да бъде един. Господи, ти знаеш с каква любов сестра Талинка се крие и целият и дом тръгна в пътя на вярата. И сина, и мъжа, и дъщеря, и внуците, и да те следват. Ти знаеш, Господи, с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили. И затова сега те молим да я освободиш от това заболяване. Молим ти, Господи, дисковете по гръбнаката бъдат наместени чрез силата, честите на Святия Божи Дух. Ако има нерви притиснат и да бъдат освободени, ако има оплетки на нервите, ранени, да бъдат възстановени, регенерирани в името ми. В името ми Исус да бъде изцелена. Болен си душе, който увреждаш гръбнаци на стопна калинка, в името ми Исус напускай. Отивай там, където Бог те обрел, както ми се връщай. Господи, побилвай я и целия и благослови я. Освободи от всяка опресия и всяка депресия и всяко притеснение. Моля те, Господи, да дадеш пълен мир. Твоя мир да царува в душата и Твоя мир да царува в дома и Твоя мир да царува в домовете на дъщеря и на сина. Слава да бъде ли. Господи, благославяме си страх Калинка с всякакви духовни и материални благословения от Твоя има нужда. Амин. Първо, на една зелена морава група хора викат и се радват, дигат глъчка и след това чувам песента 88 от грех свобода желаеща. Мощ, пречудна мощ. Търси Божията мощ.
Господ е мощен, силен при проблеми в дома, в семейства. Господи, ти си мощен. Аз съм немощен, но ти си мощен, може да разрешиш това проблем. Молеше за момент се ме едната и знаеш на времето преди имало селски така, че не знам такъв да. Верна се за момент само, че там нещо, нещо се движи. Може това за тия облетки. Не представя какво може да продаваш. Така че стана, ви се тъче. Знаеш ли там облетките нещо там, да се доправят облетките на нервите и да се подрежда. Така ще я сам се подрежда тишките там. Черките и килимите имат точно подредени шарки и килими. Това е шарки имат точно подредени черките и килимите, може би за това. Така и нервната система е под строг порядък. Подрежда се нервната система, мозъка се подрежда. Ти не сега шарки подрежда. Да, това Карина. Карина. Да, нищо, така се може. Само кажи, да, така ще ги остави. Добре, че е Йоан. Кой? Йоан. Йоан. Карина. Евелина. Мария. Йоан, Карина, Евелина и Мария. Господи, ето извикаме тези дрехи, които се боледират телата на Йоан, Карина, Мария и Евелин. Ние те можем тези дрехи да бъдат осветени от Твоето присъствие. Всичко се освещава чрез Божието Слово и чрез молитвата. А ние те молим тези дрехи да бъдат осветени и когато бъдат поставени върху телата на Йоан, Карина, Евелин и Мария, да се разпръснат всички болести и нечестиви духове, те да бъдат записани имената им в книгата на вечния живот и да тръгнат по пътя на гара. Слава да бъде на името ти! Благодарим ти, Господи, благодарим ти, че ги докосваш. Господи, ще се радваме да чуем добри вести за тия деца, че са твои деца. Ето помазвам тези дрехи в името на Отца, Сина и Светия Дух, в името на Отца, Сина и Светия Дух, в името на Отца, Сина и Светия Дух, в името на Отца и Сина и Светия Дух, за благословение, за съвършено изцеление и за вечен живот. Боди ги, Господи, и пази ги. Амин. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух, за прошка на греховете ти, за освобождаване на духа ти, за изцеление на телото ти и за вечен живот. Помазвам те, Йосифе, в името на Отца и Сина и Светия Духа ми, за съвършено нормализиране на мислите, чувствата ти, думите ти, говора ти. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, за благословение, за изцеление и за вечен живот. Помазанието на Божия Дух да бъде върху теб, върху дома ти, върху децата ти и върху внуците ти и правнуците ти до хилядно поколение. Амин. Амин. Значи за двамата последните, като ги помазваше, виждам грозове. Грозове, не виждам листата на лозицата, само грозове, грозове. Да има плодове и точка, която дава плод, отец я очиства и дава повече. Ще има и за деца, и за близките. Ако ти си верен. За те четиримата души, последните, които четете имена Мария, Тай, Йоан, Каринка и... Карина и Мария. Евелин. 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 Значи за тях виждам букет цветя. Освен това, виждам да вали сняг и чувам думите по-бял от сняг, да си искаш ли ти. Господ ще ги избери, ще ги очисти и тогава седнете си това. И тук може да видите, няма значение. Има ли други нужди, за да се молиме? Защото имам има един апартамент със сестра модела. Да. И от 3 години вече се молиме непрекъснато. Обаче това момиче, цел човек, ти просто не може да си молите, вече нищо не може да прави.
Но ние мислиме, че тя някакви наркотици взима така, не знаем. А каква е тя? Тя е сестра от втория ми. Аз поне съм разведена и той се ожени за друга жена. А, има. И, да, и сега това момиче, той говори с нея, обаче тя обеща и нищо не прави и се скрие. 6 месеца няма, не може да я намериме. Той не иска да я търси, защото... Вижда, че няма ефект. Не, страхува се, защото тя общува с много така момчета и се страхува си нами нещо да не му направят. Защото има такива, които тя може да накара нещо да му направят, просто да, нали, сега такива са нещата. И тя, той се много страхува и нищо не прави, просто нито завежда дело. Тя няма нито, той беше мъж почина и майка почина, тя е сама и си ходи сам натам, просто не може, нищо не може да направи. Ще се помолим и как се казва? Тя ли? Любов се казва. Момичето се казва Любов. Едно последно видение за тях, когато се помадваше свещено служител и помадваше. Тоест, ти си свещено. Е свещено служител. Не, ти си свещено служител. А, добре. Нищо, и ти можеш да станеш, всички вие можете да станете и да служите на Бога. За Катя. За Катя. Катя. Добре. За момчето на една наша сестра от Русе. От Русе? Да, което е отраснало в църквата. Но сега се е отклонил и дори не разговаря с майка си. Казва се Мирослав. Ами добре, за такива отклонили се трябва да се може. Любов? И как се казва? Мирослав. Мирослав и Любов. И за нашия брат, за нашия брат Мирослав, другия, който е в Германия, нарили сина, на 29-ти пътуват за България. Това за това за тъпче. И моя Стоян. И за Стоян. За дъщерян и сина ми. Христина се казва и Даниел, като малки идваха в църквата, обаче съпруга ми Иван ги отклони и не дава да идва. Бог да промени решението ми, да дойде и той да ги води на църква. Сега се разбрах. Кой съпруг? Боя ли? Да, Иван се казва. Иван отклони обаче... кой от църквата? Отклони Даниел, сина ми. Днес съм го родила и дъщеря ми Христина. Христина, и да. Той ги отклони. Ма той да им дава да ходят на църква. Аз много се помолвам. Ами, греши, ама какво да го правим? И той си мисли, че на църква ходят само бабите. Той ходил ли е на църква, Иван? А ходил ли е в някой път православната, обаче в евангелски църкви не е. А той да не е настроен срещу евангелските. Да се пренастроят. Може, знам какво е. Ви доведи го тук, един ден да се запознае. Ама той не иска въобще. Не иска. Ма въобще не иска кратка. Той и мен ме гони, като тия там и ме гони, не иска да съм около децата, да не ги говоря за Бога и не дава. Да не ги заблуждаваш, не трябва. Да, е такива неща ми говори. За съжаление, това е България. Чувам горкомо. Горкомо, ако не се покая, той фактически отклонява тия деца, праща децата си в огън, на место да ги благослови, да им каже, дете, обучете се. Да дай Боже един ден те да дойдат. Една машина за рязане на хляб виждам. Нали знаеш кой, с какви рецепти е тази машина? Трябва да подаваш по-малко от Словото Божие. О, как да му подавам той? Без да му четеш от Библията, а да си говориш. Така е писано, това е писано, това ще стане и той нещо се ще попадне в главата. Но ще се молим, Иван. Иван се казва. Добре, Иван не беше такъв човек, полностью няма достатъчно. А молете се, защото ние не си даваме сметка какво става. Целият свят се отклонява от истината и не знам къде ще се събудим. Много пророци се появиха, че големи съживления, нищо подобно. Съживление е това. Е това, това е съживление. А тия лумбурканици, това не са съживления. Оня ден слушах една проповед от един англичанин и казва,
Много евангелски църкви се въобразяват, че Бог се впечатлява от мажоретки. Знаете какво е мажоретки? Да. Да се въртат там пред началниците, когато. Това е мажоретки в знака в църкви. Да. В доктор Лонг църквата, да. В доктор Лонг църквата гипсиета беше обрекло. Гипсиета горе по публичната. И колата ми е там. И аз като ги видях, брате, сега вече не причайте се и ги изчезвайте, викам, тук аз съм Мирян, обаче викам, правите се от тази. Господ с тебе, помня се. Днес каквото съкреших, то ви мисля, дала простих.
Не го запатачвайте до устата. Ами, допълни, аз мога така също. Сили ни дай да не грешим. А, сили ни дай да не грешим, Господи. Помагай ни да се борим, да се съпротивляваме на греха. Да се борим и когато идва, ето, за рекоте да не съблад. Нали, не знаете, но той спомена с мене, че щом реши да пости неговите колеги, веднага в квартирата почват да пържат тюфтета и а веднага земи, земя и ми носи ми пута в устата ми. Не, отричаш, отричане. Ние си мислиме, че това няма значение, но ти решаваш пред Бога да постиш и на другия ден нарушил пост. И какво? Значи за едно се подиграваме с Бога. Добре, други нужди. Когато той каза за сила, виждам една пещ на един парен локомотив, запалена пещ на един парен локомотив, за сила. За сила да ни даде Господ? Еми той дава, той е мощен. Ама за България, брат Христо, не знам, да се молим, защото виждате какво става около нас. Коя ли? Еми Гърция, Турция, Кирилея. И сега нашите сейзмолози казват, че нас няма опасност. От това ме е страх. Нашата плоча тук, където е. Най-ме е страх от небой си. Моля? Най-ме е страх от небой си. Именно така приказ. Най-ме е страх от? От небой си. Небой си. Най-ме е страх от небой си. Не, напротив, ще има 4 и 5 септември. Главата ми заболява, лошо ми стана, чувствах, че нямам сила и
питам Господа и сега какво става и се риме, помилвай ме и това е. И до вечерта, пред вечерта много, много се чувствах зле. Обаче след това, благодаря на Бога, махни се всичко и няма нищо. Благодаря ти, Господи. И слава на Бога. Мисли се, че това е вирус, нали казва, че има такъв вирус. Е, има такъв вирус и много упори, но Господа го помага. Цяло се може да дам. Един мъж напълна беше или мултиплена склероза или детска церебрална паралич. Беше постил 38 дни на вода и беше му останало съвсем малко нещо да влачи единия крак. Жена му го беше напуснала заедно с децата и казала, не мога да гледам още едно дете. И той беше постил и беше щастлив. Имаше едно видение за кебапчетата и паржолите, че ръката му е разрязана и вътре кебапче, паржола, кебапче, паржола. Да уточня, когато Господ Исус Христос каза не бой се, значи е точно. Но когато човеци от света казват не бой се, тогава трябва да внимава. Той казва не бойте се от ония, които убиват тялото, но бойте се от оня, който може и тялото, и душата да хвърли в огнето езеро. Добре за сестрата Бедушка и нейните дъщери. И там има зле проблем. Господ да ги помилова. Христина и Емилия беше. Господ да се смири, двете момичета са и болни от шизофрения. И може да си представите, тя се грижи за тях. Много е трудно да се молим и за нея. Господ да благослови и да отвори път за освобождаването на тия деца. Медицината казва до тук сме, обаче да мога всичко да го. Добре. За Елия, Теодор. Зъбите. Зъбите. Проблемите. Зъбите. Теди. Теодоре. Здравей ме. Пак ли ще ревеш? А, така му смех ми се ревеш. Ребна, вика му отзора, той се изправи. Ами да се изправи. Господи, наистина, когато един нов човек дойде между мен и се каже, ние усещаме радостта, която е и на небесата. Амин. Затова те молим и за този млад човек, да изцериш бъбриците му, да го възстановиш. И да го утвърдиш във вярата. Моля би ти и за тия това семейство, които се завинаха. Бъди с тях по пътищата сега. Пази ги от пътно транспорт и происшествия. Да се приберат на време. Господи, и ти работи в целия този род. И аз вярвам, че ти спасиш този род. Моля би те за сестра Нина, Господи, укрепи здравето и силите и нормализирай кръвното налягане за карта, за да може да бъде извършена операция на окото. Смили се за този дом. Благослови, ради, пази го и помагай. Моля би те за Симеон. Господи, подари на това момче смирение. Подари му смирение, защото ти си ни предупредил, че се противиш на горделивите и само на смирението даваш благода. Моля би те за Владимир, Господи, освободи го от всякакво смущение. Моля те да го развариш и да го освободиш, Господи, да го помилваш. Смири се, Господи, за брат Васил и за сестра Сецка и за техния дом. Моля би те за Ивайло, сили му дай. Да се съпротиви на цигарите и алкохола, за да не го погубе. Благослови Антуанет и пази го, той ще си идва в това пътуване. Бъди с него и там, където е пак, бъди с него. Молим те за Ясен, благослови го, повилвай го, бъди с него, употребявай го, Господи. Да те молим за сестра. Иоанна и нейния син Кирил. Господи, ти знаеш всичко в този дом и те молим, Кирил, да го пазиш, да му помагаш, да го ръководиш и да им помагаш, благослови, Господи, и
делото на ръцете и бизнеса и да благословява. Моля ти да разкриваш тия мошеници, които се опитват да хитруват. Молим те за сестра Цонка и за нейния брат Иван. Господи, молим те там. Той така радостно се покая, така си съгласи да се очисти дома от всички бълмуци, от рок музика, от всичко това, което пречи на него и на дома, и на дъщеря му, и на внуци. И след това го върза тялото и той се разгълня. Сега те молим да го укротиш и да му говориш на сън в Павковине. Благослови него и съпругата му. Господи, отвържи ги от това въже, с което дявола ги е вързил за Ванга и за Петър Дърв. Развържи ги от това, тая верига, Господи. И ако има там някой, който ги агитира, ние те молим да го разкриеш, да го изобличиш. И тая ерес да не влиза в дома. Ето те повярваха, покаяха се с голяма радост. Промяна стана в този дом и се отново явно ги е посетил и ги е настроил против защита на този еретик. И ние те молим да го пазиш целия дом и го да го благословиш, да го пазиш, когато пътува по пътищата. Също и Стоян да го доведеш за покаяние и да му дадеш и си мощен и силен да бъдеш и царени. Паси и неговия дом, паси Господи и сестра Иванка, благослови целия дом на Иванка, и слави и Петър, благослови ги, повелвай ги. Сине Давидо, молим те за сестра. Еменушка, смили се за тия дечица, Господи, милост за тия деца, молим те за Николай мъжа и сили го дай, Господи. Моля те, защити това семейство и това дом. Освободи ги от всяко родово проклятие, от всяко клетва и заклинание, за да стане мир и радост в този дом. Молим те за сестра Крушка и за Иван. Доведи Иван до покаяние. Господи, ето ти дойде да кажеш, дойдох да донеса меч. И тоя меч вече е в дома на сестра Крушка. И нейният съпруг се е настроил против църквата, против нея, но ние те молим ти да го съкрушиш, да го доведеш до покаяние. Да не става така, както стана с мъжа на сестра Виолета, да мине през страхотни наказания и изпитания, но подари му спасени и царени. Господи, молим те за сестра Елия и цари, и помогни да се възстановят зъбите ѝ. Амин, Господи. Моля те, заведи ми правилния зъболекар, да назначи правилното лечение. Амин, Господи. Моля те, спаси зъбите на сестра Ели. Помилвай я, Господи, и цари от всяка друга болка и страдали. Амин. Господи, чуй молитвите на брат Христо за България. Спаси страната ни и опази ни от природни бедствия, от катастрофи, от земетърси, от градушки, от наводнения, от всяко зло. Опази ни, Господи, молим те сега и за сестра ми, за Румяна, за Мишо, за Тодор, ти знаеш проблемите, помилвай ги, благослови ги. Молим те, Господи, сега за Теодора, за Лиана, за Мария, за Цанко. Молим те да укрепиш вярата и да ги утвърдиш във вярата. Амин. И да ги благословиш с всякакви благословения. Да ги осветиш с Твоето присъствие. Господи, помилвай ни, сили да ви разпили си за Стилиан. Там, като отиде да устрои живота си, Господи, моля те да го пазиш от греха. Защото грехът е, който го отклонява от Тебе и тогава изоставен от Тебе Твой страда. Помилвай го, молим Ти за брат Тодор и цари съвършено духа, душата и тялото му. Дай го съвършено, брат. Милост за брат Иво, Господи, слава да бъде името Ти. Милост за сестра Станка и нейния съпруг и деца и внуци. Помилвай ги, благослови. Милост за сестра.
Мария, за брат Иван, за дъщерите им, за внуците им, за Тервел. Боже, благослови ги и помилвай ги. Слава Тебе! Молиме се ми и сега от глава на глава, от сърце на сърце. Господи! Катя и Васил. Кой? Катя и Васил. Катя и Васил. Милост за Катя, Господи! Изгори това туморно образование в главата и подари спасително покаяние и вяра. Господи, смири се и за Красимира, предстои операция в утрешния ден. Стопи образованието да изчезне. Молиме ти това образование от сестра Цецка да се стопи и да изчезне в името. Милост, Господи, и за това момиче, за което сестрата говори. Любов. Смири се за това момиче. Ако се е заплело с наркотици и наркомани, помогни и да се свести, упомни. Ако вече е пленена, само Ти можеш да й помогнеш, Господи. Ти си мощен и силен да я измъкнеш оттам и да я спасиш и да й помогнеш. Молиме Те сега, мини от глава на глава и от сърце на сърце. Молиме Те, Господи, изпълни ни със силата на Святия Дух. Изпълни ни с присъствието Си, ела души святи и мини от Тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Нека Твоята сила да очисти телата ни, да очисти кръвоносни съдове, сърца, вътрешности. Изцерявай и премахвай, Господи, болки, страдания, кащици. Изцерявай синузити, възстановявай и очиствай. Господи, зрението ни, ушите ни да чуваме по-добре, да виждаме по-добре. Господи, молиме Те, изцерявай бели и черни дрове, изцерявай шлъчки и бъбреци, стопявай пясъци и камъни и свърли. Господи, слава Тебе! Изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай коксартрози, изцерявай стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай генитали, изцерявай диабет. Молиме Те за брат Тодор. Господи, болен е от диабет и е вдигнал много високо кръвно. Нормализирай кръвното му, Господи, спри се за него. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Изцери ни, помилвай ни, благослови ни и ни дай сила, мощ да се противим на греха, да се противим на лъжите, да се противим на съблага. Алилуя, слава Богу! Господи, мили се над българския народ, изобличавай лъжците по телевизии, по радио, по вестници, които мамят и лъжат народа. Молиме Те за децата на България, ужас се в училищата, бият се, скубят се, Господи, даже се убиват някои. Молиме Те, вразуми Тия наши управници. Молиме Те и вложи и в сърцата на родителите да отхвърлят и лъжи и измами, които учат децата. Господи, ето чух сега за едно, един учебник, в който лъжат от Министерство на просветата, че Исус Христос и дявола се събрали и решили как да сътворят света. И това се преподава на децата в България. Нечестивци, антихристи, Господи, измети от Министерство на образование. Молиме Те, постави порядъчни хора. Тия нечестивци са сипват младеща и децата на България. Господи, смили се за България. Слава да бъде името Ти. Молиме Те, благослови свещеници, пастири, учители, пророци, Господи, благовестители, всички уния, които се трудят на Божията нива, и изобилно ги благослави, здраве и сили им давай. Молиме Те за уния, които пътуват по пътищата, пази ги от катастрофи, които пътуват по въздуха, по море, помогни. Молиме Те, Господи, и за този брат от Добрич, който дълго време иска да пътува по корабите и все не могат да го устроят и все го лъжат, дай му откровение, Господи, ако това
не е Твоята воля да пътува по корабите от Добрич. Благослови го, него, помилвай го, здраве, сили му дай и мъдрост му дай. И ако има родово проклятие, върху него унищожи родовото проклятие. Смили се за него, Господи. Помилвай го, слава да бъде нивито ти. Благослови него и целия му дом. Той се обади преди малко. Ти знаеш кой е, ти знаеш какви са му проблемите. Моля ви ти за другите брати и сестри от Добрич. Боже, благослови ги, помилвай ги, ръководи ги, пази ги. Господи, слава да бъде нивито ти. Милост за целия наш народ. Молим ти за нашите сънародници в чужбина, помагай ми, пази ги. Пази ги да бъдат живи и здрави. Слава да бъде нивито ти. Милост за нашите роднини по плът. Милост за нашите роднини. Привличай ги към себе си. Прибавяй ги към спасяващите. Записвай ги в книгата на вечния живот. Слава да бъде името ти, благодарим ти. Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата до веки веков. Амин. Вярно един Бог Отец, Светът-жител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един от същите с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение, и искам друго да кажа също.
Имаме предвид ти да хваниш печката, защото малко заплаща. Аз не искам никакво започнете. Господ, нека да ми заплаща. Да сме живи и здрави да бъде. Всичко добро желая, всичко да всичко. Казвай за управниците, брат. Аз поставям управниците, но кой ще поставя и как ще управлява, се решава и молитвеното събрание. Чакай, какво беше? Аз поставям управниците. Да. Но кой ще поставя и как ще управлява, се решава и молитвеното събрание. Разсъждавайте. Сега, Бог, така казва Даниил. Бог поставя царе. Бог сваля царе. Нито един управник не е дошъл в нито една страна, нито една държава без знанието на Бога. Но той поставя такива управници, каквито той. Сега, ние не можем да поставяме управници, ние можем да се молим, Господи, сега искам това, Радев, искам друг. Няма да стане. Ние можем да се молим, Господи, остави ни президент, който обича своя народ, който милее за децата на България, който разбира, няма защо да крие истина. Сега, този ден на това, възпоменанието на Левски, ако сте го гледали, кмета на Карлово говори за Левски и накрая каза, Бог да ни благослови. Той човек вярва ли? Еми, Карлово си избрал подходящ кмет. Дойде президент и каза, Левски е захвърлил разното и е разбрал, че не може да се спасява сега и. Обаче и той го, и кмета го каза. И кмета го каза това за захвърленото. Сега го чух. Може да е казал захвърлене разното и. И започнал революционна дейност. Започнал революционна дейност, ама не каза, че разбрал, че не може да се спасява сега и. Какво означаваше президент кафе артист? А ти, а сега, ама той сега ще бъде вручен. Да. Той не може да бъде, защото не има власт да бъде. Но нашето отношение към този атеист, трябва да му се покорява. Трябва да се покоряваме на всички власти, на всяка власт. Какъв ще да е, комунист, фашист, империалист, щом Бог го е поставил там, трябва да се покорява. Ама не мога, ами трябва. А щом не се покоряваме, ние роптаем срещу Божията наредба. Бог е наредил. Бог е наредил. Вижте какво правим сега. Сестра Райна ми се обажда по телефона, брат Петре, къде си? На село съм. Ти изгуби. Какво изгуби? От Плиска до Лов мост, народа е излезнал и вика, искаме си цара. Викам, добре, нека дойде цар. Дойде цара. От се пошахме да роптаем против. Не го искаме, то ми излагали. Не може. Ние роптаем против Бога. Искаме и после Господи защо ни го даде. Нали? За това много е важно, разбирам, и аз роптая. Имаме една мила сестра, като излезе министър-председателя преди време и почна да лъже, но това и тя почна да пива телевизора. Нали се сещаш кое? Ами викам, телевизора не е виновен, бе, сестро, ама той не те чува, бе, бе, знам, ама как да го слушам то лъжен, бе. Това е роптание против Бога, разберете го и затова работите в България. Лош, трябва да се покорим. Кажи. Покоряваме се само срещу антихристските неща, не се съгласяваме и не се покоряваме. Съжалявам, обаче. Няма да му се покоря. Откажете се от гарата. Ако ви кажат, не вярвайте Бога. Сега, дали тия хора ми казаха, че техното дете в някой учебник пише как е сътворен света. Дявола и Исус Христос се събрали да са вещани и решили как да сътворят света. И това го пише в учебниците на българските деца. Какъв учебник е? Ма не разбрах кой е глас. Трябваше да има
Требаше да го... Мати ме... Не, ще напишеш писмо. И сега, и става война. Сега, бащата казва, бащата казва. Аз си кача да тая калинка с това. Така че точно учебника. Казва на детето си. Това няма да го слушаш. Това са измишлени лъжи. Това не е верно. Бог е сътворил Вселената. Бог е творец на Вселената. Обаче жрамо вика, не го слушай бащата. Не, вижте, а защо православната църква? Разбирате ли какво представлява България? Какво представлява? И защо само една от църквите плаща? Лазар ви показа един учебник за сътворението на света. И пише вътре. Скандинавската легенда за сътворението на света е такава, такава и е цяла страна. А вавилонската е такава. Циганската е такава. Арменската е такава. И накрая. И библейската легенда е пък такава. Тоест, Библията ги служи в тия легенда. Това да учат децата. И това учат децата си. И тия казват ръководители, ама те трябва да знаят всичко. Те да знаят и другите. Кой може да знаеш да лъжи и глупости? Защо да го знаеш? Но това е. Това е защото народа ни не си е на мястото. То нека не брат Христо е прав, а към църквата викне към Бога, си ги очисти тя. И сега виждат и сина. Сега, Господа, виждат и сината, сега ще слагат, ще назначат психолози във всеки клас, да има психолог и той ще ги превъзпитва и те ще станат клас. Лъжа, няма да станат. Нещо казах за президента. Трябва да му се покоряваме освен, брат Тодор каза, ако ни каже, да не вярваме Бог. Сега, аз не му вярвам на това, че Левски е казал, че няма да се спасява събридията. Това е лъжа. Аз вярвам, че Левски, това е описано, поп Тодор пише в своите спомени, че Левски се е изповядал и като се е изповядал, той го е пречистил. И като го е пречистил, Левски е казал, дядо Попе, па споменувай ми молитвите си с дякон Игнатий. Какво значи? Не верва ли то? Дякон си е до последния момент. Той се е бил дякон. За господин Радев, той беше при папата. И изказването, неговото такова, че той е свят човек. И как е разбрал, че е свят човек? Той е свят човек. Чува от другите. Да, свят човек. Това е. Плюс това апостол Петър казва така, когато гореха, няма да говорите това, моите. И те казаха, Господ, вас ли да слушаме или Бог? Това е това. Да. Пише, вас ли да слушаме или Бог? Макар че Бог е поставил тия, които промосват. Добре, когато понеже народа иска, народа си гласува, когато Жан Видин, стара милица председател, да, аз го чух на митинга, когато казах. Без цар, без господар, без Бог ще направи едната работа. Е, сега да му верувам. Господи опази го такива. Е, но той си го маха такъв, като направи това и така. Да, айде, довиждам се. Левски е благославил революционните комитети, те са се закълнавали пред камата, пред пистолета и пред Библията. Така че той, когато се е налагал, той е служил. Ами ние, християните, много малко ще молим за България. Ние сме малко, но трябва много, много, да много да се молим за България. Това трябва свети християни да му е на първо място да дадем. Така както се молим за децата си, повече да молим. Това е като се молим за България, чух думата пост. Пост. Първото ме дай е втора глава, първите три стиха. Литви, прочети. Не само молитва, пост за България. Първото ме дай е втора глава, писам преди всичко. Ама някой трябва да се стане в пролома, трябва да се застъпим за този народ, за тия деца. Като чуваме това нещо и сега
всяка учителка трябва да си избере учебник, защото имало много автори. А един куп писатели, които са реализирани. Тие, които са утвърдени от Министерството, не са много. Утвърждават се от Министерството и те не могат да са много. Е, на учителката трябва да си избере. Ако учителката е вярваща, ще избере един. Ако е атеистка, ще избере друг. Да. И за това е важно. В Франция, ако не знаеш, като си види от затвор, къде искаш да учиш, какъв да бъде учителът. И хората казват, искам моите учители да бъдат католици. Те ли да бъдат? Добре, други питания. Мирослав, пак се приказва. За Мирослав, който се отклонил от църквата, един черен американски автомобил. Черен автомобил. Какво означава? Сигурно има гиранти. Има, да, има. Тя казва, въобще не ме пита за майка, въобще не ме пита. Ама вижте, това време ще дойде и това е последно време. Децата не покорни на родителите. Какво да им отговоря за това видение? Моля? Какво да отговоря за това видение? Какво трябва да отговориш? Да вики да се моли, като тая, знаете ли да соти? Блажения Августин. Сина и майка му се е молила ден и нощ за него и той се е подиграл с нея. И вика, няма да те слушам, няма да ходя на църква, няма да правя нищо. А тя един ден му казала, сине, тогава се молих. Молих се, постих, молих се за тебе и молих се. Сега спирам да се моля и ти казвам, предавам те в ръцете на Бога, да те бие, да те трепи, какво ще те прави? В ръцете на Бога те предавам. И той се пише за себе си. И той отива на танцова забава и отива така и да танцува с някаква жена, която била известна в града, че е проститутка. И обаче тя му отказва. И той се ядосва, казал някаква дума и тя му казала. Безбожник! И тая дума безбожник почва да го тормози ден и нощ. Безбожник, безбожник, безбожник. И до така. Безбожник и накрая става църковен учител. Той е безбожник. Така че, нали, чухте там един, кой го каза това? Говорете за синовете си и дъщерите си на Бога. На Бога! А от време на време може и на тях да ви кажете по нещо. Защото вие много им говорите, а малко говорите на Бога. А вие от време на време те кажете, Господи помилуй, Сина ми помилуй. Много говорите на Бога и малко на децата си. И той знае какво да направи. Така и кажете. Продавам го в ръцете, ама трябва да му има доверие на Бога. Ама, Господи, предавам го твоите ръце, ама да не му се случи нещо. Да не би да пострада малко. Да не би нещо да пострада. Панчо Карлович. Сега, това е за Мирослав. За този мъж Иван, който гони децата си на вход на църква, каза горко му и една машина зарязана е на хляб. И каза, че трябва му се дава по-малко от словото. Така, за сила да ни даде Господ и да ни благослови, една пещ на парен локомотив, здраво на парен. Теменушка, Кристина и Емилия. Виждаме една рибарска лодка, само че е изтеглена на брега. Така е така. Разбираш ли какво значи видели? Не плува. Господ ги е панал в тая мрежа, за да не са в света. Знаеш ли какво стане твоите хубави момичета, ако беха света? Нали? Господ го е допуснал. И сега ще се молим да ги развържи и да ги освободи.
Но съм в неговата мрежа, не бой се. Дай Боже да е негова. Дай Боже. Дай Боже да е негова. За Симеон. Симеон. Смирение, да. Значи виждам един навел се младеж, обаче такава въздуха виждам една братва с дълга дръжка. Лошо, братвата. Братвата седи прикорена на дърветата и дървета, които редават плод, казва Свети Иван Кръстител. Какво ще става? Отсичат ги и хвърлят по погреба. Кажи му. Кажи му го на Симеон. Той не разговаря с мен. А, той не разговаря. Той не разговаря с мен. Е, ви ще се моли, ви. Не го разговори, ви. Господа ма ще мине през... Ще мине през изпитание. За Йоанна, за благословение на бизнеса и запазване от измамници, виждам един мъж, който кара водни ски. По-скоро го тегли нещо, защото той сам не може. Водни ски. Ама тя ли кара водни? Не, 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 мъж. Мъж може да е Кирил. Може да е Кирил, сина е. По света е, кара ски, но да се пази, да не се... Много тегли света. Да не се изпълни. Тегли го нещо, не се вижда какво го тегли. Да не падне по тя. Е, сигурно моторница го тегли, ама тя моторница. Не, тегли го славата, нали? Славата, младите ще тегли славата. За семейство, което е пленено от Сатана, значи, нали се казваше да е в притчата за сеяча, че едните приемат с голяма радост, но понеже нямат корен, съсъхват и... Така че да прочитат притчата за сеяча. Ама кое е това семейство? Това семейство, което на драго сърце е приело и после се е обърнало към Сатана. Брат ти? Абе той мина през големи изпитания, болки, страдания, радваше се, че като ни виде, обаче има влияние. Ето ние като говорим, пазете се. Защо? Защо брат ти издига такава гиротия за тия книжки? Какъв е зор сега за Дънов и за Ванго? Върнете ми книги. Защо? Какво значи? Кой има тия книги? Има дух. Има демон в тия книги. И тоя демон го дърпа и го дърпа назад. Да не вярва, да вярва на Дънов и на Ванго. Да, икона, имаше икона на Ванго там. Дадах им идея да вземат един диктофон и когато отиват да взимат книги, да записват съгласието, съгласен да се чуе глас. Съгласен съм, бе. Ама съгласен ли си втори път? Ма нема проблеми, бе. Взимайте. И сега да ми освободи, да ми върнат дано банка, тия книги да ми върнат. Богатствата. Оле? Богатствата. Ама те са изгорените, отидаха на пепела, но сега аз му пращам Ванга и Дънов му от двама свещеници от Сливен да чете какво те казват за Ванга и кое казват. Ето ти, Дънов, ето ти това. Да се чукрае. Ама той се казва Мачканов, бе. Трябваше да му намерим тази книга. Чекава, ето от един мой роди. Ще я намерим, ще я намерим. Моля? Ще я намерим. Ще я намерим. Ще му обратим и ще кажеш, ето от нашия род, бе, Мачкано, ето ще ти. Ами той каза, сестра ми счити, че повече аз с тебе няма какво да говоря. Ние не сме рода. Викаме ми, моите брати и сестри са, аз имам повече брати и сестри, те са в църквата. Така че, ти решаваш. Така че ти решаваш. Дори с мен е много много не говори, обаче има го направим салата, направим го. Ама то се усещаш и там с нахати за тази книга, за Дънов, ама това е за Боря. Това е духовния наставник. Ама как може, ама той е свят човек, ама... Така ли? Ама да види какво пише Мачканов, какви неща, че Дънов е казал, аз съм отец. Аз съм отец на такива глупости. Трябва да се намериш. Не, десетина
на Чкалов, не знам на Чкалов. При мен има една от мъчтана книга, която много ли ще се говори. Та не е специално за това. Но ще намерим екземпляр, какво им се даме. За сестра Елия. За сестра Елия. За видим една плътна сходка, съпънати плътна плува в морето. Добре е това, плътноходката е в океана и плува, домашна църква. Плъткане и... За прокарката да бъде на свещено действо. Мъжа е свещеник в църква, да вземе Библията, да прочете, да се моли, да те помаже. Това е всеки мъж и свещеник в семейство. Брат Христов, го виждам седнал на един тренажер, който се казва лодка и гребе като с гребла. Не плува, само гребе. Да. Тренира. Тренира, да. За брат Иван и сестра Мария, значи виждам брат Иван близо до много наредени, подредени дърва, които са нацепени. И купчини, които те първо се събират, да бъдат подарени. Брат Иван е натрупал богатство, ама тия дърва, знаете за къде отиват? Добре. Господ да ги пази и да ги бъдеш. Тук пак сте моли за изкупуване със силата си. Значи виждам един си колело, което се движи бавно. Абе, ту сме отгоре на колелото, ту сме долу. Значи трябва по-често да се молим. Винаги, не да се молим един път годината, да ни даде сила Господ, а да се молим всеки ден. Да ни изпълва с сила, да ни благославя. Аз се моля всеки ден, да ме прекарам в един смисъл. Така за изобличаване на лъжците. Слушайте Бога. Нечестиви служители от Министерството на образованието и науката, горкоин. Ако съблазните едно от тия деца, ако някой съблазни едно дете, да си върже възеличен кал и да се хвърли в море. А те съблазняват хиляди деца. Хиляди деца ги лъжат и ги съблазнят. Горкоин. Наистина горкоин. Дано да си свистат. Така. За този брат, който иска да пътува с кораби, виждам една рибарска лодка, която плува, обаче не е в много спокойно море. В бурно море. Може би ще е рибар, не знам. Той иска кораби, ама млада е рибар. Млада лови човек. Е, той е в Добрич. Добрич няма пристан. Там няма море. Той е по принцип е бил моряк, нали, ходил по корабите, след това е напуснал, работил и друга работа, сега е напуснал и ходи там по тия. Така ми каза. Това виждам, това казвам. Има две някакви централи за попълване кадрите на българските риболовни кораби. Едната централа е в Варна и другата е в Украина. И от тия две централи пращат и избират и много украинци вече са по-българските кораби. Четат украинци пред Бога. Българския морски флот е собственост на Кирил и брат му Домощиеви, така че... Не знам. Милионери. Добре, че го има за Домощиеви. Кой бяха тия Домощиеви? Така и когато се молихме със символа на вярата, топовни съюзи. Имаше помазание, трябва, когато говорим и символа на вярата. Отче наш, така, с ударение, с цялата си душа да го говорим, не да мъркаме.
Сади да го казвам и тогава ето, има си помазане. Но, миналия път казахме... Тръгваш. Господ те. Много за Люсмил, този, който се моли в началото, имам още едно видение, че е облечен като състезател от Формула 1 с каска на главата. Спортично има проблеми с бъбърците, да го изцели Господ. Някъде имаше и за една стрела, но не мога да намеря. Има ли друг? Няма. Има. А, има, има. За сестра кружка за мъжа и една мечка черна изправена, така върти се голема мечка. За мъжа и. След това имаше за тая жена, дето операция на главата, а, Катя, Катя и някой друг там. Виждаме една книга, сложена като библиотека и книгата падна. От библиотеката падна долу. Ами дала съм и Библия, обаче си стои там. Да. Ама може да има и някоя книга, която трябва да изслава. Ами сложила си една пирамида. Дайте и видаме, ни тая пирамида, не, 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 господата е. Да. Е, те са и казали, че пирамидата излъчва... Има енергия, събира, събира енергия. За, и за брат Тодор имаше две видения. Първото, защото ти два пъти се моли в началото. А то са различно. За брат Тодор, не знам. За Тодор. А, единия за бъбреците. А, за а, бъбреците гледам, че човек е са... Отваря една тенджера и от тенджерата някаква пара излиза. Не знам какво се вари вътре, какво се готви. А за брат Тодор, като се моли, той така се ядосал и хвърля някакво, като приличаше ми на глава лук, обаче отзад имаше нещо като листа. Така ядосан. Хвърли го, не знам, някакво растение. Никога люто. Ако искаш да дадеш купо, печи го и от едната и черта. Тази тенджерата, кой е? За тенджерата, къде казва ли Деми? За Данил, за Данил. Ами той вътре може би ври. Той е много спокоен, мълчи си, обаче вътре може да ври. Просто да не е спокоен, така. Не е спокоен, вътре е чепи. А иначе... Стане и от нас е когато спокойно го вътре. Той диабета го... Трябва да има мир. Духа на диабета. За... Да? Когато казва ела души свети, да? Горят и се сглобяват дървени допълнителни части по него. Изгражда се кора. Църквата се изгражда. Изгражда се от живи камъни. Ето. Вие тук сте камъните на църквата. А църквата е кораба, който пътува в океана и в морето. И който се качи на кораба, ще оцелее. Който не се качи... Дай Боже да е круизен кораб. Моля? Да е круизен кораб. Не, не, това е дълги пътешествия. Църквата е голяма. До нови